Здравейте! Днес се намираме в град Самоков, през който минава река Искър. Тук тя е сравнително плитка, сравнително бърза, по-скоро пъстървова река, преди да стигне до язовир Искър. И тук основната риба, която гонят местните риболовци, която ще бъде обект, разбира се, и на днешното предаване, на днешния риболов, е пъстървата. За целта сме поканили отново, според мен, на един от най-добрите мухари в България, именно Станислав Мънков. Днес се надявам той да ни покаже доста тънкости в риболова на суха муха. Сега през лятото, когато температурата на въздуха е доста висока, на водата също температурата се покачва доста. Повечето реки, както река Искър, така и другите в момента са доста бистри, рибите са много плашливи и един от най-ефективните способи на риболов си остава този с муха и шнур. Аз самия още в началото искам да кажа, че въобще не съм на ти с този риболов и изцяло ще разчитам на това, което ще ни покаже Станислав днес. Още сутринта тук на реката, когато пристигнахме, забелязахме един местен риболовец, който побърза да се присъедини към нашия екип, за да ни каже няколко наболяли така въпроса относно неговата любима река, относно реката в участъка на град Самоков. Любо, кажи ни какво те накара да дойдеш при нас, какво те притеснява? Притесняваме здравословното състояние на рибата и речното корито на територията, специално на град Самоков и не само на град Самоков, чак до вливането и в язовир Искър. Просто състоянието на реката е в трагично състояние. И от гледна точка на екология, и от гледна точка на бракониерство. Защо има ли бракониери тук? Плетените въдици, както ги казваме ние на рибарски жаргон, това, което се казва като цапало, като парашути, специално другите по-обемистите работи по-наредко се използват, но парашутите вечерно време, ако тръгнете тук по реката, ще видите поне 4, 5 до 10 човека, които постоянно в изтичалата на вировете хвърлят и мачкат всичко наред. И малки пъстърви, и малки мрени. А се зарибяват тук редовно? Събраха се пари и миналата година, и сега се пуснаха хиляди бройки. Пъстърви? Обаче има един малък проблем, че една част от този заребителен материал, който се пусна тази година, просто не можа да оживее, защото отгоре, не знам откъде, слезе много гадна вода с зелен цвят, матилка. Просто ги гледах как с обърнати кореми полуживи надолу ги отнесе течението. Това са негативните страни. Кажи ни нещо и положително за реката. Кажи ни какви риби тук ловиш обикновено. Реката е страшен релаксатор. Искам да поздравя моите колеги от цяла България, първото нещо, и да им препоръчам с по-малка кука в тази река от 6 номер да не хвърлят. За да може да се откачат. За да може да се отсяват малките рибки, да не се нараняват, да се контузват оттам де-факто и да ги унищожаваме. И с 6 номер нагоре спокойно, мерните риби над 25 см, тези, които са атрактивни за пастърловия риболовец, спокойно си кълват, засичат се, взимат си стравта, без да се... А колко големи риби ловите тук? Колко са най-големите, които си хващал по принцип и сега тази принцип, година? По принцип, като бях хлапе, имам екземпляри от 2 кг и 200 грама до 2 кг и половина балканки, докато бях хлапе, излизаха. Сега от 10-15 години насам по-голяма риба от 1,2 кг не съм хванал. Крайна сметка, ние сме доволни и на по-малко. Ние сме доволни да хванем и някоя и друга риба около 30 см. Резултата сега в момента, мога да ви кажа, че специално на муха, ако тръгнете да ловите, е много сложно, може някъде тук в разливите да ви скочи някоя малка пастървичка от тия, дето се движат по 4-5 на ята. Yeah. Сега в тая малка вода всичките риби са до пенята по праговете. И може би вечер е най-резултатен риболов при вечер. При вечер вече може да очаквате там в края вече на бързата вода, началото на изтичалото. Може да очаквате някоя и друга
малка пастърва да ви скочи, големите трофеи не излизат от праговете. Големите трофеи само въртат около праговете, има облаци, малки рибки. То литературно е лещанка, ние тук му казваме лишанка. Да. Има малки рибки лишанка. С тях се прави. Вечерно време и сутрин аз съм ги наблюдавал. Аз не всеки ден излизам с въдицата, аз ги наблюдавам понякога и когато се хранат, да им изучавам навиците. Аз съм си, на мене ми викат тук в града, любоболния мозък, защото аз съм болен, много болен на тема риба. Там са, излизат само сутрин и вечер, хапнат по някоя рибка, завъртат се от двете страни на тихото, прибират се в пенята и край. И това е видата, иначе няма как да пораснат, иначе ще могат да бъдат уловени и спържени много бързо. Най-интересната риба, тая година я хванаха, е долу, дето го гледате, това е хотела към... Това ще бъде хотел за спортисти, за спортни лагери, да, което се строи в момента. Точно срещу него има един долу, малко е невзрачен прага, около дъждовете, когато се беше поразматило така, случайно пускам отгоре, търсех в началото, в тихата част, търсех мрена. Тогава мрените в промътеното работят много добре на земен червей. Точно когато не гледам плувката, знаете, че плувките тук в реката повече се ползват за маркери, отколко за плувки, да показват на къде върви стравта. Точно като се качих на прага, обръщам се от другата страна, дърпам и пръта започва да свири. Да, започва да свири. От началото помислих, че съм закачил в камък, обаче не беше камък, тя просто пастървата беше легнала долу на дъното. Шарен камък. Шарен камък, много красив. 2-3 скока някъде направи от порядъка на 80 до метър, което още много ми дигна адреналина. И това ми е хубавата, последна хубава случка от реката. Не се ли пазат тея, които дребни сега са в момента в реката, просто тая река не и виждам никакво бъдеще. Ловиш ли, пускаш ли малките риби и както казват по Хоби ТВ, да ходиш на баба ти да кажеш, да, че съм ми приготвил свеж червей, тогава вече и реката те обича и тогава ще имаш слуха. Има много по-големи рибари от мене тук, които много пъти са плювали кръв, защото знаят, че може да ловят повече риба от мене, обаче реката си ме повече обича от тех. И аз съм фен на тая максима. Обичай реката и тя ще те обича. Ето, че вече сме на реката в компанията на Станислав Мънков, който познавате от предното ни предаване. Здрасти, Станиславе. Здрасти, Кава. Кажи на мен и на нашите зрители, защо именно предпочете днес да дойдем тук на река Искър? Решихме да направим един риболов на суха муха днеска. Лято е, в разгара на лятото сме, реките са сравнително по-ниски и сега е един от най-подходящите моменти да ловиме на суха муха. И тази река посещавана от мен от време на време. Излизат риби на суха муха, не много големи, но може, разбира се, винаги да фанеме и голяма риба. И мисля, че е доста подходяща за риболов на суха муха, предлага доста подходящи места. Да, видяхме, че местният риболовец сутринта, който ни засрещна тук, вече успя да извади една балканска пастърва на стръп, много хубава риба. Да, има хубави риби, които се ловят и на нимфа. Тук има много големи риби в реката. Излизат риби. Хващат се риби, въпреки това, че много хора ходят по реката, продължава да държи риби. Да, това е много интересно. Ами добре, откъде смяташ да започнем? Еми, сега се намираме малко над града Самоков и мисля да започнем тук по реката да вървиме нагоре. А не е ли проблем това, че водата е прекалено ниска, прекалено бистра? Еми то това до някъде предразполага за по-добър риболов на суха муха, защото когато водата е ниска, рибите са по-активни и на повърхността, нали? Дебнат всичко, което минава. Дебнат всичко, което минава, пада върху водата. Има насекоми, предполагам, че вечерта ще направим по-добър риболов, защото ще се излюпят някакви насекоми след обяда и тогава рибите са най-активни. Добре, до тогава обаче, сега когато аз самия съм наясно, че в този момент не са кой знае колко активни рибите, искам да започнем все пак от някъде, така че да е интересно и на тези, които никога не са ловили на муха и шнур. С какво трябва един начинаещ мухар да започне? Предполагам, че от въдицата, шнура, мухите, замятането.
Ами да, значи риболова на суха муха е самия мухарски риболов, според много риболовци. Класиката, за това е измислена мухарския риболов като цяло. И е най-красивия и най-приятният начин да се лови риба так, на изкуствена муха. Значи въдицата, сега ще обясним, може да бъде 5-ти, 6-ти клас, може и 4-ти. Не е нужно да е много здрава за тази река, защото това, въпреки това, че има големи риби, не е нужно да използваме много-много На муха общо взето трудно въдица. Се хващат големите риби. Ами на суха муха много рядко се дигат големи риби. Големите риби, те не могат да се нахранят само с мухичките и събират рибки, често се хранят по дъното и рядко се изкушават ларви, да се... Ларви, рученици да, и други да, разни. Да, рядко се изкушават да се дигнат на повърхността, да съберат нещо сухо. Нещо, което плава по реката. Но се случва. Поне според мен основната разлика между риболова на суха муха и на нимфа е, че при риболова на суха муха имаш пряк визуален контакт с кълването на рибата. Оттам идва удоволствието основно, нали? Че следиш през цялото време, виждаш мухата си на повърхността и виждаш атаката на рибата, което е доста вълнуващ момент. Да, за разлика от риболова на нимфа, който предразполага много близки черти с риболова на стръпна. То е почти идентичен, като изключим, че понякога ползваме шнур и нали, нямаме плувка, примерно, или то някой път при риболова на стръв няма плувка. Добре, давай да започваме от там. Първо, каква макара си избрал за днес, каква въдица, какъв шнур, какви видове шнурове се използват и накрая каква муха. Добре, еми значи въдицата, която съм избрал аз днес, е четвърти клас, 9 фута, това е стандартна дължина за мухарка. 2,70 отговаря на 2,70 метри, 2,75 мисля, че не съм сигурен. Да. Значи четвърти и пети клас, аз мисля, че са най-подходящите въдици за суха муха за тази река. Като може да ловиме и с по-нисък клас, но няма нужда. Все пак на някои места може да се наложи по-голяма дистанция, а пък може да закачим и голяма риба. Никога не се знае. Шнура, който съм избрал, също е четвърти клас, съответства на въдицата. Макарата няма значение в мухарския рилов, тя само държи шнура. Шнура е конусовиден или weight forward, VF, както ги наричат тези шнурове. Това значи, че е отежнен в предната си част, конусовиден, образува конус, което спомага за замятането на по-голяма дистанция, защото този конус, нали, изтегля останалата част от шнура. И затова тези шнурове са най-масово използвани. Другите видове шнурове, които може да използваме, са double tapered, се казва. Те са с двойно конични, точно така. Да. С двата края са еднакви. Хубавото при тях е, че когато използваме такъв двойно коничен шнур, може след като от едната страна шнура се изхъби, да го обърнем и да използваме от другата страна шнура, докато напълно се има двоен живот, по-дълго. Поради тази причина, нали, смея да твърдя, че в България се продават определено DTP повече доста, шнурове, отколкото VF. Точно поради това, че има възможност след година-две риболов да си ги използваш още веднъж. Но за далечни замятания се предпочитат конусовите шнурове, защото те са, а и вече има шнурове с различен конус, за по-близка дистанция, които обръщат по-внимателно и по-нежно мухата и такива за нимфов риболов, примерно, които са с тежък конус, голям, рязко скосен конус, който е за по-големи мухи, по-силно. Така, свършихме с шнура, накрая на шнура. Накрая на шнура завързваме лидер. По принцип, може и сами да си ги правим лидерите, но аз ползвам пешки лидери, фабрични. Направил съм накрая на шнура едно малко клубче от влакно, което съм вързал за шнура и съм направил клубчето, за което си прикрепям лидера всеки път с клуб в клуб, най-обикновен възел. Направил съм това възелче и с това клубче, защото по принцип някои шнурове имат фабричен клуб на края, но той пречи на кастинга, защото е прекалено удебелен често и не е достатъчно голям и разваля кастинга, прави едно щупване, един ритник на края. Кастинг е замятане, да, точно така, замятането пречи. И затова аз го изрязвам този клуб фабричния и връзвам едно малко клубче с дебело влакно, горе-долу влакното, с което ми започва лидера, може би 0,50 или нещо от сорта. Просто си сменям с клуб в клуб и така горе-долу кастинга е по-добър. Има и по-добър вариант да връзваме лидера директно за шнура, без да използваме клубчета и така нататък, но това всеки път хъби от шнура. И когато ловим на суха муха, често сменяме шнура и той просто много бързо се скъсява и ако се скъси конусовидния шнур, до някъде стигаме до дебелата част на конуса и замятането се влошава страшно много и бързо се изхабява шнура.
Затова използвам този вариант, за да не си хъбя шнура, да не го изрязвам. Сега стигнахме до лидера, той еднакъв ли е по диаметъра си? Лидера е конусовиден, задължително за сухата муха, което значи, че както шнура изтънява постепенно, лидерът също изтънява постепенно до края, където свършва мухата. Това е за да може енергията, която се предава по шнура, да се предаде по лидера съвсем до края на мухата и изпълнението просто да е съвършено на края, нали? Но просто предава енергията до края и накрая вече е минимална. Значи лидерът може да бъде без възли, фабричен, конусовиден изцяло, без нито един възел. Но тези шнурове са доста добри, но аз предпочитам да ползвам такива с възли, където са свързани влакна с различен диаметър, защото когато са свързани по този начин, лидерът се изпъва по-лесно, защото след няколко риболова фабричния лидер без възли започва да се накъдря и дори да го опъваме... Ето както се е накъдрил моя, аз веднага искам да го... Ето, значи ако почнеш да замяташ, той започва да се накъдря. Има доста възли, които спомагат за разпъването на лидера по-лесно и по-добре. И той също е фабричен, купешкия лидера, но може и да се вържат. Това има различни схеми. Снаждане на влакна от различни диаметри. Започваме някъде от 0,55, дори 0,60. Завършваме на влакното, с което ще ловиме, като примерно 0,18 е нормално да завършва лидера или 0,16. И оттам завръзваме една част, която се нарича типет. Значи типета мога да бъде дълъг, колкото си преценим, от 50 см до 2 метра. Той се връзва на края на лидера с възела, ще го покажем. Типета, на края на типета завръзваме мухата. Той колко е дебел, по сечение горе? Ами в случая аз използвам 0,14. Мисля, че за тази река е достатъчно дебело. Реката все пак е бърза, не от най-бавните и рибите едва ли ще се притеснят от тази дебелина на влакното. Мисля, че е достатъчно добре. Нататък продължаваме към мухите. Сухите мухи. За тази река съм изпробвал някои модели. Знам кои модели работят. Тук често работят светли модели, бели, защото има майски мухи, които се люпят. Те са светли. Цветът е жълтеникав. И са подходящи светли мухи. Кремави мухи. Кремав е цветът. Точният цвят е кремав. Също така и сивкави мухи, имитиращи ручениците, които също се люпят в реката. А каква ти е тактиката на риболов? Как процедираш? Стигаме на реката, да кажем, че риболовът започва от тази точка, вървиш нагоре срещу течението. Да. И започваш далече срещу да облагаш всяко едно перспективно място. Започвам, примерно, ако кажем, че имаме вир, както тук, започвам, възможно, най-отблизко да облагам. Както при рибола на нимфа, винаги трябва да се започне от близко. Започваме да облагаме така постепенно вира, от близко, от близко, от близко, като подаваме по-навътре и облагаме перспективните места. Перспективните места са края на вира, самото течение, главното, в което се влива водата във вира, отстрани на това течение. Просто рибите могат да бъдат доста, на доста места, подклоните на дърветата е изключително подходящо. И в началото на вира също се дигат. А сега през лятото, а къде предпочитат да стоят пастървите? Ами аз мисля, че сега пастървите предпочитат да седят в по-бързата движеща се вода и там, където водата се влива в вировете, защото там повече кислород има, по-хладна е водата, по-бързо се движи и винаги храната може да е там. Но късно вечер рибите често очакват насекомите и излизат и ги чакат в края на вира, да където той свършва. Да падат във водата. Да, когато те започват да падат водата, те ги изчакват да минат. Се надяваме тази вечер да имаме успеха да уловиш някоя и друга пастърва. Да се надяваме, да. И да успея и аз да се насладя на този риболов. Не ме гледайте, че аз държа в ръцете си мухарка. Не знам точно как се работи с нея. Сега ще се опитам аз да направя някое замятане. Дошъл съм днеска да помятам едва ли на този труден риболов. Ще мога отволе да хвана някоя пастърва. Не се знае. Не се ще знае, видим. Да, никога не се знае. Айде.
Опа! Е, сега ще фанем още една тук. Давай нагоре, ще продължавам.
Значи искам да обясня, че когато замятаме на дистанция сравнително от 5, 10 или колкото и да е метра, прибираме се шнура така, държиме линията през цялото време изпъната, за да може ако ни скочи рибата, да я засечем. И често допускана грешка е, че колегите, когато решават да презаметнат и да извадят мухата от водата, го правят последния начин, ето така. Което не е много добре, защото шнура прави голямо съпротивление с водата и фърчат тени пръски, които плашат рибата. Ето как се получава. Затова е хубаво, когато решим да презаметнем мухата и да я вдигнем отново във въздуха, да направим едно кръгово замятане, което да ни дигне шнура във въздуха, след което да продължим замятнето. Е така става. И няма, както се вижда, няма абсолютно никакво съпротивление с водата. Ето по този начин. Просто изчакваме шнура да слезе надолу. А ако сме на по-голяма дистанция и мислиме, че кръгото замятане ще ни е трудно, другия начин да дигнем шнура е с едно ето такова завъртане, което да го отдели от водата. Другия вариант е ето така да завъртиме просто и да дигнем шнура. Когато то е на по-голяма дистанция, просто правим едно завъртане и го отлепваме от водата. Може да стане и с едно леко чукване, ето така. Просто за да може шнура леко да се отдели от водата, а не рязко да го дигаме по този начин. Ето така. Или така. Сега след обяда, когато е доста жега и понеже сме в разгара на лятото, се отклонихме малко от риболова и седнахме тук в това приятно заведение да вържеме няколко мухи, на които кълве и на които днес хванахме две риби преди да дойдеме тук. За целта доста материали сме донесли. Няма да ги ползваме всичките, но тези, които ще ползваме, ще обясним защо, как и как да използваме. Сега, първо ще вържем една суха муха, която се казва Red Tag и се връзва на куки от 22 номер, че дори по-малък, до много голям номер. Мухата е атракторна муха, което значи, че не имитира нито едно насекомо конкретно. Може би е най-близо до ручейник, който снася яйца на повърхността на водата, но е атракторна муха, много добра, разпространена в целия свят, с много различни варианти. Варианта, в който аз ще вържа, ще бъде с използването на СДС. Това са пера от масната железа на патица. Много плаваеми, много подходящи в различни цветове. Е така изглеждат. Много са плаваеми тия пера. Ще ги използваме за връзването на мухата. За опашката ще използваме ето това. Това е антрон, най-обикновен в оранжев свят. Може да използвате и червен. Куката, на която ще вържа мухата, ще бъде номер 14. Куката, която ще използваме кнапек за суха муха. Конеца, който ще използвам, ще бъде не този бял конец. Ще бъде ето този черен конец. Това е конец на уни. 14-0. Сравнително тънък конец, много подходящ за връзване на сухи мухи. Вдяваме конеца. Куките са без контра и куките, които използвахме днес на реката, също са без контра. Защото аз лично не вярвам в това, че куката с контра има значение или за задържането на рибата. Тези куки са направени по принцип за състезания и са с по-издължено острие, което задържа рибата достатъчно добре и ако рибата се закачила добре, даже аз мисля, че тези куки са по-добре задържат рибата от фабричните куки. Сега монтираме конеца с фабричните куки с контра. Монтираме конеца ето така. Зарязваме го това нещо. И първо ще монтираме опашката на мухата или такчето. Трябва ни съвсем малко от този антрон. Хубаво е леко да го разрошим, ето така, за да мога да се отвори, защото на някои места, както се вижда, е спластен. За да може да е свободно. Връзваме повече, отколкото ни е необходимо.
за да може после ще го изрежеме, няма да има проблеми. Прикрепяме го. Ето така. С два пръста хващаме си конеца в тези двата пръста, с които държиме антрона и кукта, за да може свободно да преминем от тази страна и бавно затискаме надолу. И така го центрираме в средата. Ето така. Тук зад. Минаваме малко зад острието на кукта до края, където кукта започва да се да завива. След което изрязваме тага. Може да го оставим и по-дълъг, защото ако се наложи на ръката да го срежеме, винаги мога да го скъсиме, а пък ако сме го срязали прекалено късно, не мога да го удължим. Затова тага е горе-долу с размерите на острието на куката. Сега взимаме малко палун. Този конкретно е бойдисан в червено, но това няма никакво значение. По-червеникав оттенък има. Взимам две власинки. Изрязвам най-долната част на власинките. Не ги връзвам тук за най-долната част, защото тук перото е проскубано и не е достатъчно добро. Затова го изрязвам някъде ето тук така. За да може да използваме най-добрата част от перото. Поставям го по цялата дължина на куката и го завръзваме. Тук е малко по-дълго дойде, затова го отрязваме. Завръзваме перото. Сега може да си оставим конеца ето така тук, в задната част на куката, за да може след като минеме цялата муха с палуна, да минеме няколко пъти с конеца отгоре, това ще задрави допълнително палуна и може да хванеме няколко риби по този начин. Няма опасност палуна да се скъса и нишката да се разплете. Затова правим ето така и в посоката, в която ще навиваме палуна, в обратна посока трябва да навиваме конеца. Да речем, че ще навиваме палуна в тази посока, така, към мене, а конеца ще върви натам, на където си върви и така ще го заздравиме най-сигурно. След което хващаме конеца и започваме да вървим по мухата. И така вече мухата става наистина за многократна употреба, може да използваме много пъти. Оставяме си малко място тук отпред, където не слагаме пълни, където ще монтираме перата, хакала и така нататък. Изрязваме го това. Ето такива пера ще използваме. Както как това е СДС, революция в мухарския риболов, наложена от Марк Петижан преди някъде около 10 години, мисля, че. Това са пера от масната жлеза на патицата. Идва от френски думата, кул де канард е на френски и изключително подходящ материал, защото е естествено смазан и не потъва, много задържа малки балончета между власинките. Ще използваме, повече използвам, за да може мухата да бъде силно плаваема. Ще взема 4 пера, съединявам ги, две от тях, ето така плътно едно до друго, с вътрешната част, перото се изкривява леко на така, залепям две, които са на така и две с вътрешната част отново едно за друго и после просто ги събирам перата, ето така. Доближавам ги с вътрешната част на перото едно към друго, две по две, 4 пера. Ето по този начин. Изтеглям ги назад. И мухата е близка много до ручейник. Стискам ги така. Ето това нещо ще ни представлява крилото. Поставям го тук. Пускам го малко по-дълго от куката, за да мога после да го изрежа. И по същия начин, стискайки го перото така, го затискам на куката, минавам с конеца, пъхам си конеца между пръстите и затискам ето така. После вече просто донамотавам. Изрязвам ето тази част от перото. Отпред плътно се изрязва. Покриваме с конец. И сега може и така да го оставим, но аз използвам ето тази ножичка, която е закривена така и оформям точно като рученик. Просто ги подрязвам крилата съвсем леко. Ето така. Така формата се доближава доста до рученик. Сега остава да сложим само хакала и мухата ни е готова.
Хакълът може да използваме на всякакъв вид хакъл. Аз използвам червеникав цвят. Мисля, че е най-подходящ. Просто може да използваме сив, зелен, гризли. Аз предпочитам червения цвят. Мисля, че тази муха си върви с този цвят. Избираме перо, на което власинките да паснат най-много на тази муха. Ето това мисля, че е подходящо. Нека да видим сега. Ето така, просто може да ги наслагваме, за да видим дали ще станат добре. Мисля, че това е добре. Ето така слагаме власинките, за да видим колко дълги трябва да бъдат. Значи те трябва да бъдат, може би, 2/3 от дължината на куката. Стеблото на куката. Добре, откъсваме го това перо. Добре се вижда на перото как има една черна част, която започва дебела и започва да изтънява. Където е най-тънка тази част, някъде ето тук вече, перото е най-подходящо за употреба. Тук надолу е твърде меко в средата си. Затова това го ускубваме ето така. Ето тази част ще използваме. Където това черното върви равно, нали? Не се отдебелява по този начин, както е тук. Това е меката част на перото, която пие вода и не е подходяща за сухи мухи. Перото се завръзва с вътрешната част на перото, не по-ярката, към куката, ето така. И сега може да използваме щипка, може и да не я използваме, понеже перото е достатъчно дълго. Може да го хванеме просто с ръце. Правиме една врътка отпред, така максимално близо до СДС перата. Три врътки правиме, значи тия пера, генетичните, защото това са генетични скалпове, са много дълги и когато човек си купи такъв скалп, може да върти, да направи доста врътки, но не е нужно. Повече от три абсолютно са недостатъчни. След което с конеца хващаме перото, ето така, от тази страна. Един, два, може и три пъти. И изрязваме. Ето тази част на перото, която няма да ползваме, и някои власинки там, които може би стърчат на криво или нещо такова. След което аз правя възел, така за да не развалям хакала, който в момента е доста добре. Не правя възел с пръсти или с инструмент, ами с малка химикалка или с химикалка, което е най-лесно. Просто много е прост възела, просто слагате химикалката, минавате веднъж отгоре, приплъзва се до това, вкарва се така химикалката и се изтегля обратно. Ето това е възела. Ето така, един-два пъти може също да се превърти около химикалката. Вкарва се куката вътре в химикалката и се изтегля конеца назад. 2-3 възела са предостатъчни. Затягаме възела. Ето така, хубаво. Не дърваме прекалено силно и не късаме конеца от куката по този начин. Взимаме ножица, отваряме така или остър нож, стигаме до края на конеца и просто притъркваме така. Конеца се къса без никакви проблеми. След което взимаме малко лак. Една капчица на върха на игла, ето по този начин. И я капваме ето така на върха, където е възела, само докосваме и капката се всмуква в мухата. Взимаме тази игла, с която сме направили, която сме лакирали възела, и я пъхаме във върха на дупката на мухата, за да почистиме там, ако има някакъв лак попаднал, ето така изтъркваме, за ако има попаднал някакъв лак вътре, да може да го изчистиме, за да може на ръката да си вкараме типета или влакното. Това е единия вариант. Другия вариант е да вземем едно перо, ето такова, което сме използвали, да го мушнем в ухото на куката и ето така да го изкараме оттам. И мухата е почистена просто перфектно. Сега, мухата е готова така и може да ловим риба без проблеми с нея. Но аз предпочитам всички мои сухи мухи, с които лова, да им отрязвам ето тази долната част на хакала, която е в долната част на мухата. Защото тогава те застават равно на повърхността и тези власинки не влизат в водата. Аз не мисля, че те помагат когато влезат в водата. Риболова не е по-добър. Затова отрязваме е тази долната част на мухата. И сега мухата ни е напълно завършена. Сега тя просто ще залепне на водния филм отгоре. Няма тези власинки да проникват в водата или пък да я повдигат леко нагоре. Мухата пада на водата, както пада естественото насекомо. Другата муха, която ще вържеме днес, е имитация на майска муха
която се люпи тук вечерно време доста често и на много други места в България. Ефемера даника и е латинското наименование. Голяма жълта майска муха, много обичана от рибите. Мухата е доста голяма, може би до 3 см, без опашката понякога достига. Жълтеникаво кафява на цвят, светла муха, много апетитна цел за рибите. В случая ще използваме една кука, TM-ку. Това са изкривени куки, направени горе-долу за направата на майски мухи, по принцип. На нимфите на майски мухи или сухи майски мухи, защото те седят леко изкривени, когато са в водата. Номер 12 ще използвам. Закрепяме куката на мингенето. Използваме бял конец в случая, защото мухата е светла. Монтираме конеца на куката. Майските мухи имат по 3 опашки, много рядко имат 2. Тази конкретно има 3 опашки. Използвам аз ето това парче козинка от елен, която е малко по-твърда от стандартните козни, които се продават, като е това е нормална козина от елен. Те са доста меки и не ги предпочитам за опашка. Тази не помня дори вече откъде я имам, но е много подходяща, защото е твърда. Значи косъмът трябва да е твърд, може да се използвате други неща, но по-твърд косъм е много добре. Взимам 3 власинки от тази козинка. Изравнявам ги. Гледам да са върховете им да са равни горе-долу. И ги прикрепям. Значи опашката е дълга горе-долу, колкото куката. Прикрепяме. Сега опашката е разделена на 3 и седи ето такава водата, 3 равни части на майската муха. Затова след като ги вържеме тези трите с нокът, ето така леко ги повдигаме и те се разделят на 3. След което, за да останат така постоянно, взимаме конеца и правим следното нещо. Минаваме веднъж покрай между първата власинка и другите две. Минаваме отдолу, след което минаваме между тази външната и ги разделяме на 3, но долната остава притисната леко по-надолу, затова минаваме под куката веднъж, под опашката веднъж с власинките, за да ги повдигнем отново трите и ги 3 завързани за постоянно. Сега взимаме малко светъл дъбинг, с който ще направим тялото. В случая ще ползваме ето този дъбинг от лама, който ми подариха наскоро и е доста плаваем и мисля, че е подходящ за сухи мухи. Цветът е ето този цвят, кремав цвят. Монтираме дъбинга по конеца, последния начин слагаме го така, разпределен горе-долу равномерно. Просто завъртаме в една посока, ето така. Ето, прикрепяме го, започваме отзад, до самите опашки и започваме да въртиме напред. За да направим тялото на мухата, което напред се отдебелява. Така, значи ето толкова е дълго горе-долу тълцето на мухата. Сега ще сложим крила и ще направим и хакъл. Крилата са жълто кафеникави на цвят. Ще използваме СДС отново. Ето такъв цвят жълт. Ще използваме 2 пера. Няма нужда от повече. Прикрепяме ги едно към друго с вътрешната част, ето така парата ги прикрепяме. Поставяме ги тук и ги завръзваме. Та предната част я отрязваме. Зад парата намотаваме, за да може да ги изправиме. А сега трябва да направим един хакъл, който да държи мухата на повърхността. Ето този белият цвят е доста подходящ. Той е цвят кремав цвят, не е точно бял и е много подходящ за случая. Избираме перце, което да е достатъчно голямо за тази муха. Ето, това е малко, например. Ще ни трябва някое по-едричко. Взимаме това перце, откъсваме тази долната част тук на перото, която е мъхистата.
и го завързваме, както предишното, с вътрешната част на перото към куката. Е така. Конеца понякога, когато е много нишков, като този, се разделя, когато връзваме, започва да се разделя, тогава просто фащаме сувалката и правим ето така, за да може конеца да се събере на едно място и да е по-стегнат. Завръзваме го перото зад крилата, след което тук, където е торакса на мухата, тя е малко по-тъмен цвят, затова примерно може да вземем от същия цвят жълто, да го смесиме с нещо по-тъмно, примерно ето това червеникаво или кафеникаво, защото където се започват и излизат краката, крилата, това се нарича торакс, тази част на мухата, тя е по-тъмна. И затова ще използваме дъбинг малко с по-тъмен цвят за тази част. Монтираме го. Ето така. Сега взимаме перото с щипката. И започваме да го намотаваме. Като правим две врътки зад перото и още три, примерно, пред него. Просто не е задължително да има точен брой врътки, просто докъдето преценим, че колкото преценим, че е достатъчно за... Ето така. Завръзваме. Отрязваме. И завръзваме мухата. Така, един, два, може и три пъти. Изтегляме. Изтягаме. Конец ще го подисаме жълт, защото използвахме бял и нямахме жълт наличен в момента. След което ще оформиме, мухата е почти готова, направо готова, но ще оформиме изцяло. Взимаме и подрязваме крилата в... Ето така ги подрязвам аз, веднъж от тук отпред и веднъж ето така тук отзад. Ето така. За да са най-близки до крилата на майската муха. И както и в предишната муха направих, и тук ще го направя, ще изрежа долната част на мухата и на тези ласинки. Ето така ги изрязвам. За да може мухата да застане, след едно това са и крачетата отстрани, без да влизат те под водата. Ще взема маркера и ще бойдисам тази част от корема, жълта също. Ето така. И малко лак, една капка лак и завършваме мухата. И мерак. Ето една майска муха, на която трябва да фанеме някоя риба днес.
след като се разходихме преди обяд и резултата беше само две маломерни пастървички, решихме да обядваме, вързахме малко мухи и се срещахме с моят приятел Жорката, който ни показа къде точно са пастървите и къде по-вероятно да хванем риби. Каза, че е пълно гумене на времето да се занимаваме, да се опитваме да ги ловим през деня, особено в жегата. И сега чакаме вечерното люпене на насекоми, малко по-нагоре по реката, където рибите, както се каза Жорката, кълват между 8 и 9 часа и до тъмно, нали? След 8 часа чак. Сега в момента е 7 часа, ще почакаме още малко. Облавяме местата, за сега нищо не се случва, ще видим какво мога да направим. И така, тук реката е доста по-красива и надявам се да хванем някоя хубава риба малко по-късно. Междувременно искам да обясня някои неща за смазването на мухата, които пропуснах да обясня в началото. Значи сухата муха се смазва задължително, освен ако не е направена цялата от СДС материал, този материал, който използвахме, защото той е естествено смазан и няма нужда да се смазва цялата муха. Смазката има на различните фирми, предлагат различни смазки, съвсем малко се капва ето така на пръста от смазката, взима се мухата, тя смазката се разтапя най-често в пръстите и се смазва ето така леко по власинките, по парашута. Примерно това е парашут мухата, която смазвам в момента. Съвсем леко ето така намазваме, хубаво цялата муха може да намажем. Не прекаляваме прекалено много с смазката. Разрошваме я и така, мухата плува доста повече. Хубаво да си има и нещо ето такова, което да си подсушаваме мухата, когато се намокри много. Това е амаду, една гъба, която попива доста вода и се използва за подсушаване на мухите. Това е много хубав артикул. И другата смазка, която по-скоро е антисмазка и може да се наложи да използваме, ето това. Това е, се маже типета преди мухата, за да може той да потъва под водата и така е по-добре рибата не го вижда и е по-добре за риболова типета да бъде под водата. Някои използват фурокарбонови влакна, но дори фурокарбоновите влакна не е зле да се смазват с тази смазка, която отнема мазнината изцяло и потапя типета под водата. И така рибата вижда само мухата, особено когато използваме фурокарбонови влакна, които са невидими под водата. Ето. Както каза Жорката, моят приятел, рибите започнаха да се дигат точно в 8 часа и вече видяхме едно или две вдигания, събирания на мухи от рибите. Започнаха се люпят и тези големи майски мухи, жълтите, ефемера даника, която вързахме една. И сега ще изчакам още малко, защото рибите първо започват да се дигат в бързея, в най-горната част на вира, където са прекарали целия си ден и после слизат надолу. Постепенно се разпределят по места и започват да събират риби. Две вдигания видяхме, ще изчакаме още няколко пъти да се вдигнат няколко риби и ще започнем да замятаме.
За съжаление, днес риболова се оказа доста по-труден, отколкото си представяхме. Все пак Станислав успя да хване две не особено големи риби през деня. Надявахме се след обед или по-точно сега тук на вечерното кълване, буквално 30, 40, 50 минути преди да се стъмни, рибите да започнат да се хранят, така както каза Жоро. За съжаление това днес не се случи. Явно това, че водата е прекалено бистра, прекалено ниска, оказва своето влияние. И тук на тези места, които със сигурност държат някоя и друга хубава балканка, нямахме късмет. Това обаче въобще не ни притеснява, тъй като ще продължим следващия път, тогава когато водата е малко по-висока и апетита на красивите искърски балканки е по-голяма.